Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Утре в София ще се проведе срещата на върха на държавните и правителствени ръководители на страните от Инициативата за сътрудничество между Китай и страните от Централна и Източна Европа, по-популярна като 16+1. Българската социалистическа партия от самото начало има положително отношение към този формат на сътрудничество и именно подкрепеното от БСП правителство за пръв път през 2014 година официално поиска България да бъде домакин на такава среща. Тази многостранна среща е и повод за двустранните срещи на китайския министър-председател Ли Кацян, който от вчера е в София. Сътрудничеството между България и Китай има здрава основа. България е втората държава в света, признава Китайската народна република. В годините след 1989 година тези отношения преминаваха през различни трудности, но трябва да отбележим, че Българската социалистическа партия през цялото време, особено в най-тежкия период до края на 90-те години на миналия век, запази здрава политическа връзка с управляващата партия в Китай, а с това и съхрани отношенията между двете страни. Нашите партньори ценят това. Благодарим, че и ГЕРБ го цени. Паралелно с нарастващата икономическа и политическа мощ на Китай, редица страни от Централна и Източна Европа се умяха да създадат работещи модели за взаимодействие, да предложат и да започнат реализацията на големи проекти, да привлекат сериозни инвестиции и паралелно да създадат силни политически отношения с Китай. България изостана много от този процес и в последните 10 години това изоставане ставаше все по-видимо. В основата на сътрудничеството обаче е доверието. Доверие, че партньорите знаят и могат да дефинират своите интереси, че ангажиментите се изпълняват и че има добре осъзната посока на политиката, че желанието за сътрудничество е реално и се търси съдържание, не поза. Ето защо парламентарната група на БСП за България, в светлината на започващата среща, отново призовава управляващата партия ясно да дефинира своето отношение към Китай и категорично да се разграничи от изявленията на председателя на парламентарната група и заместник-председател на партията ГЕРБ Цветан Цветанов, че, цитирам, Русия и Китай са едни от основните заплахи за мира и сигурността. Ние проявяваме разбиране, че в една партия може да има различия по определени въпроси. Разбираме, когато председателят на партията и премиер спира законодателство през медиите, а и когато заместник-председателят и председател на парламентарната група го пуска отново пак през медиите. Разбираме също, че между старшия и младшия партньор има непреодолими различия, включително и по външната политика и по въпросите на сигурността, и че единственото, което слепва тази лицемерна коалиция, са облагите на властта. Не можем да приемем обаче, когато съществени външно-политически противоречия се демонстрират по върховете на управляващата партия, което може да доведе до сериозни негативни последици за перспективите и възможностите за провеждане на адекватна външна икономическа политика към страни като Русия и Китай. Как се оказа, че по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз, Бойко Борисов посещава Москва, извинява се, моли за възобновяване на сътрудничеството по големите инфраструктурни проекти, а неговият заместник, от когото зависи живота на правителството, обявява Русия за основна заплаха за мира и сигурността. Ако няма реакция, на кого да вярваме? Каква е логиката правителството да кани Китай да финансира и изгражда ключови инфраструктурни обекти, като най-после демонстрира по-прагматичен подход, като в същото време парламентарната група, чрез своя председател, само дни преди визитата на китайския премиер, обявява Китай за основна заплаха за мира и стабилността? Ако няма реакция, отново на кого да вярваме? Обръщаме се както към ГЕРБ, така и към управляващата коалиция. Живеем сложно време, както на заплахи, така и на много възможности. Не пропускайте възможностите заради вътрешни противоречия, изграждайте доверие към България, не го пропилявайте, не позволявайте партиен егоизъм и неясни чужди интереси да пречат на перспективите на отношенията с страни като Русия и Китай. Все още не е късно България да се възползва от своето геостратегическо положение, да бъде вратата между Изтока и Запада и да гарантира за десетилетия напред националните си интереси. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Вигенин. Продължаваме с парламент. Имаме декларация от парламентарна.